Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Roblox. Знам, че много от вас искаха грани, но тъй като играта в момента има адски много проблеми и с една дума не става за нищо, затова решихме да снимаме мини-игри, така че ако искате още на тях, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Нещо изключително важно, днес ще бъда наживо 8 часа във Facebook, като линк към страницата ми може да откриете долу в описанието. Ще играем GTA 5 онлайн като за начало и ще минаваме паркур предизвикателства, след което ще играем ролплей и по-късно може би ще има игра изненада. А сега, приятно гледане! Къде си бе, монстъре? Ами някъде е в лобито, обикалям си, тук има някакъв... Ти си Годзилата, брат! Здравейте. Аз съм Соник. Кафяв, защо кафяв? Защо е кафяв? Не знам. Къде се въргал от този Соник? Тайна. Трябва да укусиш максимално много трева. Ти от кой отбор си, червен или син? А от сините, аз съм от червените. Ай ме, кой ще укуси повече трева. О, монстра косачката. Оп, оп, оп. Е, така чакай. Между двете възседавам с Джокер, копай между двете. Да, това правя. Дай му, дай. Кво, цялото ли трябва да укусим? Нямам си никаква идея. Но аз малко съквам на такива модове, брат. Не съм вярвал, че някога ще играм мини игри да съм фермер. Да! Фермер да си куса тревата, брат. Гледай. Мале. Хора, кажете, ако искате в коментарите още такива мини игри на Roblox. Защото няма нужда само на грани да снимаме, защото доскучава малко според мен, поне. Айде бе, оп, оп. Айде бе, се, виждам те. Виждам те там в най-вкрас. Я погледни към мене, ще ми видиш в трите глави как стърчам. Чай, че се обърнах. Прецакам, ей. Чакай, аз мога ли да погледна пред... Не, не мога да се... Ма то ни укусихме почти всичко. Еми той и ние също. Даре ти, спечелихме. Ти ли спечели, бе? Угозихме повече. О, какво е това? Ой, дай. Трябва дай, да се състезаваме до... Кой стигне първи до... Яко. Yes. Айде, пускай. Давай, първи. Топче. Не. Първи съм. Ти па ще кажеш. Първи съм. Не, първи си наистина. Не. Изпреварихте? Василе, не. Махай се. Не. Махай се. Давай, топчо. Аз съм, yes. Няма да игра, брат. Аре бе, един клип за мене искам да спечеля, бе. Беше втори! Трети, четвърти даже. Изблъскаха ме на последния завой. Охо, да, четвърти си. Хора, така. Време да подскачаме на въже. Не мога да се движа обаче. Значи ние не можем да скачаме. Не, трябва да можем да се движим. Не, само не скачам. Можем. Мене му оцели веднъж! И мене. Оп. Оп! Брата, ма това е като супол, бе! Оп. Защо се движи така? Ударих си главата. Цъкнеш два пъти. 30 секунди! Забърза се. Сега ще умрат. Ще успея ли да спечеля? Хопа! Айде! Мали! 7 секунди! Вей, стана много бързо! Умри бе! Няма ли да умре някой! Искам да съм единствен! Не! Трима бяхме! Чай, що не ме зачети мен? Защо не ме зачети мен? Те започват да треперят преди да тръгнат. Ева, се ти си опитен. Опа! Ама това и буташе! Това ще е по-яко, това е интересно. Това ще ми хареса по-яко. Бягай! Ти може скочиш! Мале, на косъм! Не скочи върху това, не мога. Бягай! Давай, Васе, къде си? До тебе съм. А. Стой, това се върна. Леле! Васе, бягай, браво е. А само на мен не ми засичат тия? На мен не ми засичат. Странно. Я? Окей. Внимавай. Това момиче... Само аз не видях какво стана. Аз отивам в средата. Лоша идея. Нали? Бей. По едно място ще си. Стой! Мале, моли се това да не... Бягай! Бягаме. 9 секунди. Най-карното. Не, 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 не,
Той е падна. Добре, трима сме монстъра. Да, браво! Да, да, да. Спечелих. Аз монстричето и... И чудатор. Значи това джъм, това е паркур просто. Да, но само напред. Това назад трябва да представлява черната дупка и там. Така, ага. Бягай. Някой падна вече. Давай, монстре. Добре, аз съм най-отпред. Мале, за малко щях да падна. Я да го видим, бай монстъра. Къде скачаш, бе? Не те видях никъде. А, айде. Къде си, бе? Ай, там. О, цели 37 секунди. Леле, това ще е болезнено. Давай, монстре, вярвам в себе си. Давай, давай, давай. Оп, тия са лесни. Само трябва да бъдеш внимателен. Леле, това е много, много далеч. Пепел ми на езика, че казах, че са лесни. Ама се и въртят, бе. Е, това че се въртат, няма защо. Забързва се, забързва се. Да. Я има черната дупка. А, ето я! Погледни назад! Не мога. А, бля, ще е добро заради който назад. Засмуква всичко. Най-ме става. Айде, джиджи, браво. Четирима. Така, ооо. От кои си? А, трябва да търкаляме топката. Да, а, добре, аз съм от твоя. Айде, Васе. Я, давай, аз ще отида от ляво, ти от дясно. Блъскай, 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 блъскай. Блъскам, блъскам. Внимавай, тук има нещо! Наляво, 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 наляво! Дай да завие, дай, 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 браво се! Дай му! На другата страна! Не, какво направиха? Стъкнем се! Не, някой монстър е! Ма не бях аз виновен, давайте! На там! Бавно развиваш ти! Бутайте! Те ни водят! Пинчнете я като в Rocket League! Някой преди я блоква обаче тежко! Давай, други отбори наравно почти с нас! Не, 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 не! Внимавайте! Не! Ох, това е замразено, добре! Давайте, бутайте, ама не може да я издигнем! Бутайте, а, някакво я избутахме. Бързо, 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 бързо! Давайте! Не! Не! Абе, братна! Наляво, бе! Измъкнете топката! Какво направихте, бе? Бъгнах тя. Не, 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 давайте, давайте! Давайте! Човек, тя се телепортира! Айде, добре, търка се надолу. Ето, давайте! Смятай! Това беше на косъм. Абсолютно. Ей, виж тук, открих куче! Куче? Може да си го взема. Мога да го пипна! Ба, уе! А, какво се прави това? Не знам. Пингвин, има някакъв пингвин, човек. Аз съм отделно от тебе. А, май трябва да цъкам ръчки. А, чакай, какво? Този отива на сцената. А, трябва да изключим детонатора. О, това съм аз! И се редуваме. Чакай, какво? Трябва да си избера! О! И какво като избереш? Ами... Има бомба и при някой ще гръмне бомбата. Аз оцелях. Аха, я да има Дитко. И аз оцелях, yes. Дитко оцеля. Останаха два детонатора, брат. Единия, който е бомба и единия, който не е бомба. Ние сме на различни... О, гръмнаха! Yes! Гръмнаха го и при мен. Айде! Да, бе, ето това ми харесва. Ако ще има модове за вързия, ето такова нещо трябва да е. Жут! Моля те, не! Yes! Няма бомба. Също две бомби. Брат, май мен ще ме убият сега, не! Дитко! Не искам мен да ме убиват. Бум! Yes! Умря! Аз печелих! Не си ли избирам аз кое да да такова? Ти си избираш! Леле! Тук успех да го направиш. Трябва да си голям вързия. Трябва да стигнеш до покрива на сградата. Но това е мейс. Лабиринт? Да. Хора, време е за лабиринти. В смисъл не е такъв лабиринт, който си представяш. В смисъл едната врата те води до друга, такова някакво бъркано е. Са ще видиш. А, са ще видим. Що всички се бутате, това най-вероятно ще отваря навън, така че... Не, просто влизаш, така. Айде, успех! Трябва да намериш. А, Васе, влязах при тебе, здравей. Добре. От тук идват хора, което значи, че не е натам. Кухнята. Добре, на стълби съм. Да, браво, аз съм за тебе. Мале, вързия такава. Ей, насам мисля, че трябва да е. Сам? Не. Насам? О, да! Аз го намерих! Така, почистам най-отгоре. А, чакай, така. Не. Yes! Yes! What? Значи насам? Ти, мина ли го, бе? Да! Абе.
Ей, вързал! Брат, ти разбираш, че буквално всяка врата, която отваряхме, водеше по-напред и по-напред и директно стигнах. Сериозно? Да! The laser doors will start to rotate and power in avoid being cooked. Да, да. А, трябва да прескачаш през обръчите. Иначе ще умреш. И това става много бързо. Чакай! Бягай, докато е прозрачно, можеш да минеш. Аз умрях първи. Как бе, брат? Еми, стана прозрачно и точно минам през него и стана такова и мълби. Червено мълби. Мале. Така, само гледай как половината ще умрат заради това, че... Ето, да, гледай са! What? Вързия. Аре, аз умирам, май. Не! О, добре, оцелях. Бързо! Така, лазерите станаха по-бързи от нас. Не! Аз май се прецаках. Не! Мале! 15 секунди. Ай. Как се пише в Roblox? Айде, тоя път замина. Как оцеля, бе? Абе, той няколко пъти минава през лазерите и не умира. Айде, спомина се. Удри! Ето сега, топките започват да се изстрелват след 7 секунди и трябва да стигнеш до края. Като колкото е лесно, толкова и трудно. Това на забавен кадър ли са топките? Не са топки. Са шуми, бе. Същото. Брат, пречите ми! И на мен. А! Стигнах, yes! Как ме биле? Чакай, аз стигнах. То няма ли победител? Ми, който стигна е победител. Който стигна. Мисля, че аз стигнах с тебе. Да. Да. Аз съм вече 10-то ниво. Еха, успях да спечеля доста от игрите. Доволен съм от себе си, надявам се и вие да сте. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!